Тема на фокус в Камарата на инженерите в инвестиционното проектиране наскоро беше сградната защита от пораженията на природни бедствия. Сериозна природна опасност са мълниите, затова трябва да се обърне внимание на превенцията при изграждане на всякакъв вид закрити обществени места. Какво е актуалното състояние на мълниезащитата на сградния фонд, включително учебни заведения и стадиони в страната? Днесната пресконференция за нас от Камерата на инженерите беше една първоначална инициатива да възбудим вниманието на обществото от гледна точка на проблемите, свързани с природата. Защото природата си има своето. И ние трябва да вземаме възможно превентивни мерки за това да предпазим от загуба на човешки живот, от разрушение и материални щети. Всички ние сме свидетели на това, че през последните години имаше доста поражения, свързани с летален изход. Пак ще спомена двете деца в спортната площадка в Русе, треньора на футболния отбор в село Лесово и други такива, които наистина, ако бяха направени съответните превентивни мерки, можеше и да не се получат. Как се създават тези превентивни мерки по мълниезащита при проектиране на сгради, на стадиони, дори на други съоръжения? Както споменах на пресконференцията, по инициатива на Министерството на регионалното развитие и благоустройство преди 15 години беше създадена една нова наредба по мълниезащита, в която са упоменати правилата за проектиране, правилата за изпълнение, правилата за въвеждане в експлоатация и последващ контрол, което са едни положителни неща в тази наредба и ако наистина се спазват, то тогава тези уредби ще бъдат проектирани, изпълнявани и въвеждани в експлоатация и поддържани, както е посочено в наредбата, което обаче много не се спазва. Предложени бяха съответните промени в нормативната база. Проблемите могат да се породят и при поддръжка на сградите. Поддръжката на сградите, аз тук пак ще се върна на моята болна тема. Тя ми е болна и ще бъде болна винаги и това са училища и детски градини. Да не говорим спортни площадки, стадиони и така нататък. Например, вие знаете ли, че на националния стадион на България няма мълниезащита? Защо? Не знам, поставя се на въпрос много пъти, защото ние не можем да обиколим всички стадиони. Ние очакваме нас да ни потърсят. Имаме изградени стадиони с мълниезащита. Искам да ви кажа даже един куриоз. Когато пострада треньора на футболния отбор в село Лесово, ние на кадрите на една от телевизиите видяхме, че там е поставен българския мълниприемник. И когато направихме ревизия, се оказа, че тази мълниезащита направя съвсем бутафорно. Тя не работи. Тя само на визия. Нищо повече. Как трябва да се промени наредбата и регулациите и контрола в такъв случай, че да се... Ние наистина имахме едно съвещание в МРРБ, една работна група, порядъка на 15-16 човека, специалисти, включително и колегите от противопожарна безопасност за защита на населението и разсъждавахме какви са основните проблеми. Основният проблем е контрола. Защото когато ние правихме тази наредба и работехме, едно от нещата, на които искахме да наблегнем, беше контрола и санкциите, съответно. Защото аз пак ще се върна на моята болна тема, училищата. Аз съм провел разговор сигурно с десетки директори на училища. За това какво може да направим. Значи, съгласно наредбата, има един кратък член 187, който казва така, че обекти втора категория, какви са училищата, трябва ежегодишно да им се прави проверка. А тя как се прави? Избира се специалист, дали ще е фирма или ще е човек, който идва, прави един оглед, прави замервания, издава така наречен периодичен доклад, който пише: аз, кой си, днес проверих уредба 163-то училище, така, констатирах. Уредбата е изправна и отговаря на изискванията. Или има дефекти там, препоръчвам тези дефекти да се отстранят. И това се дава на директора. Защо е така?
Защото ако утре, не дай си Боже, пак казвам, ще се прекръстя, едно дете бъде убито в едно училище. Идват органите. И първото нещо, което ще отиде при директора, да каже, я ни дайте документацията. И ако този директор има този периодичен доклад, отговорността попада върху мен, който аз съм проверил този обект, съм подписал, съм казал да, отговаря. И тогава вече пише на кофа мастило и да се разбере. Но ако няма, цялата отговорност отива при директора. Като споменахте, има ли административна тежест в процедурите, нещо, което трябва да се облегчи? Административна тежест не бих казал, но просто трябва да се пререгламентира контрола. Как могат хората да се уверят в сигурността на гръмотводите на сградите, в които възнамеряват да заживеят? Съгласно наредбата за мълнозащита, когато се построи на нова сграда, тя трябва да има така наречения паспорт за мълнозащита. Това е един свитък документи, който дава гаранциите, декларациите за това, че този паспорт се изготвя от изпълнителя, който казва, че го изпълни по проект, така. И това му дава гаранциите, че точно този елемент на сградата, мълния защита, отговаря на изискванията. И ако ви отидете да си купите тази къща, ви трябва да поискате и този документ. Кое е най-безопасното място при мълнии? Първо, когато сте на открито, най-добре е, като видите, че приближи гръмотевична буря, то се усеща, е да се приберете на закрито. Ако нямате закрито, в колата. Колата е едно от най-безопасните места за защита от мълнии. Тя се явява един Фарадеев кафес. И третото, ако нямате къде, глякате на поляната с свити крака, прибирате телефона, изключате телефона и да сте колкото може по-далече от високи дървета. Ако пък сте на закрито, е хубаво сградата да има добра мълния защита.